Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още от тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG и да не забравяйте, че утре от 20.00 съм на живо в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. И тъй като имам адски много въпроси, свързани с проект E30, не знам как е във вашият град, но тук при нас има адски много сняг и поне за момента няма как да довършим втория епизод. Така че просто бъдете търпеливи и го очаквайте възможно най-скоро. А сега да видим какво ще открием днес. Брашнико, на целия град се направил деца. Бе, мани са от главата ми, бе. А не посягай, че да не те ударя една чанта, чули? Знаеш как ще те ударя? А? Брашнико, на целия град се... Той деца направил на целия град, тя с чанта ще го удря. Какво вижда пицата в микроволновата? А, не! Когато те очаква добро бъдеще. Аз съм ученик в самостоятелна форма на подготовка. Така че през повечето време си да снасиш и си пред компютъра, така почива. Имам изпити, естествено. Сега в момента съм 12-ти клас и след това ми следят матури. След това в бъдеще, понеже трябва ни човек да си търси работа, да има доходи, обаче аз съм некадърен. И нашите ще ми изгонят от нас, защото още една-две години ще ми търпят. След това, нашите като ми изгонят от нас, аз имам примерно средно образование с клизма, имам лош външен вид, дебел съм, грозен съм, не съм комуникативен и нямам никакви приятели. Просто отивам някъде на улицата, хората ме стъпват яко и умирам в мизерия. Примерно това ще стане до 5-6 години някъде. Толкова много лично трябваше да продължи. А, не! Когато си разказваш личния живот на кастинг на Music Idol. Защо избра Credissimo? Защото взимам 855 лева пенсия, не ми стига. Избери Credissimo, номер едно за онлайн кредити в България. Защо избра Credissimo? Защото взимам 800... Как реално трябва да изглеждат рекламите за кредити ми? Горе-долу. Една жена, която да ни споменавам името от Пернике. Илонка се казва. А! Една жена, която... Да ни казва името от Пернике, Илонка се казва. Браво! Браво, Оскар за тази добра актьорска игра. Оп, Ти къде? Току-що ми се обладиха моите приятели, отивам един час на кафе и се връщам. Я чакай малко, я да видя. Какво да видиш? Халката? Служил съм си снимката, мило, написал съм мило моя женен съм. Бъди спокойна. Халката къде е? Халката? Халката е тука. Да. Сега може ли да отида един час на кафе? Един час, добре. Базикам се, я се връщай. Тежко са му сложили каишката. Истеричен смях. Аба аз се задуша, ако така се смея. Какво и става на тази, бе? Да, в ефир сте, слушам ви. Благодаря. Искам да кажа, че за първи път по вашата телевизия виждам красив, интелигентен водещ. Такъв красив мъж, толкова културен, толкова елегантен. Аз съм много доволна, че го виждам на екран. Не знам защо. Винаги първи път е така, сега ще се разочаровате. Не, няма да се разочаровам, защото той ми харесва. А тя да ли знае, че разговаря с него? Аз ще ви покажа на вечера тогава. Знаех аз така да ти е достатък. Кой те сложи да говориш с предаване? Ти на музика да си послага хората и да чакай си поздрава към хората, разбираш ли? Пази си, Мари Мите. Поздрави, ти не ма поздрави! Поздрави ма се за шона! Да, в ефир сте слушали. Ей, готия човек! Прави тъско за там! Майка ми! Бързо да е хвана! Ще станеш с тези оценки, аз! Гъци! Ела тук, маминото! Не се страхувай! Гъци! Прави тъско за там. Сте гони кози явно. Ясно. Пишем. Нека да познае защо. Заради това, че не съм пил кафе днеска, не съм могъл да се изсера сутринта. И ако ме напъне някъде по пътя, погледа ми, може да се замъгли, да ми стане лошо и да предизвикам ПТП. Не, защото задната ти гума е мека. А.
Как се издаде? Ефир сте, слушаме ви. Много е приятно там, дърт с Адали. Искам да кажа само едно изречение. Отшумя сама си да ви по-по-по-по-майя. Как им сипа, мате! Ти си моята сестерка, бе! Минус един вилър. Майчице мила! Кога ще си покажеш истинското лице? Подарите ще ги излъчват. Ааа, ясно! Мисля, че против чалгата той нашия. Ха, вижте го бе! Този път на Фики. Добре. Някаква друга изненада няма ли да има? 7.5 от страната плюс областите. Пазарджик, Сливен. За къде е без Сливен? С оранжев ком, оранжев ком. Ком ме ком. Допреди няколко дни Бургас беше събота. Оранжев ком. Ком ме ком. Северна половина. Сега това не знам за кого го правят, не виждам смисъл. Пак това второто съм 100% сигурен, че го пробвам, вместо се отвори капачката, ще ми фръкне копчето на дънките. А, ай, да. Сливенто горе-долу може би, да, може би ще стане. Ай, чао. Това са някакви, в кавички, полезни лайфхакове. Когато се напия на казак, извъна на пишута, за да я поздравя. Май, това ми... Да ема твоята майка, да ема и поклука ти, да ема, дано коронавируса на тафани. Мама ти и поклука ти, да ема. Ауме. Уважаеми зрители! Уважаеми зрители! Когато се шегуваш със Слави. Вие гледате... Браво! Браво! Какъв е пък този? Какво да прави ти, бе? Реклама! Трябваше да кажа шоуто на Слави. Не съм виновен аз. Я пак. Аз съм Ванката. Екстра реквизитор. А вие гледате... Мазната реклама. Аз нямам нищо общо. Просто хората това искат да гледат. Какви комици, бе? Какви... Това е комиците. Тук ще ще да кажа сигурно комиците по BTV. Ало? Да? Ало? Да. Ало? Да. Ще говориш ли? Ало? Давайте де. Давайте де. Да. Ало? Човека или е глух, или връзката е много лоша. Черен петък на самолета. Колегата от Белгия пита, що всичко е толкова ефтино? Финална разпродажба, господине. Финална разпродажба, смисъл, че затваряте магазина? Не, самолета пада. А. Последни разпродажби, 1 евро, самолета? 1 евро. Самолета пада. Самолета пада. Човека се притесни. Тя, Балкана, много хубава. Не, не. Сега ще го виж отблизо. Опа! Опа! Ти май са нака! Ти май са нака, му вика. Рашко, то с асансьор ще успеем ли да го чупим? Как няма, бе? Е, дръж малко сега. А, да го счупят! А, добре, нулата е. А ти... Не за фазомер ли ме ползваш, бе? А, не, бе. Батко, чуй сега от мене на работа. В този живот, да знаеш, има две вида жици. Първото е, а, добре. Второто е, пода си и бе майката. Ади, бега от тук. А що, то са сансиор, ще успеем да го чуем. Имало два вида жици, вика, добре. Сти друж ден ден и малко на кринч. Пичагата с готината голфара и големия пакет. Имаш специални поздрави от брат ти Зоза и Гъбата, които ти желаят бесни пички, бързи коли и много пари. А пък аз ти пожелавам някой ден да откриеш къде съм скрила близалчицата ми. Специални поздрави от мен, Вели, и от тези двете. Честит рожден ден на Марто Пичага. Добре, аз вече си мисля, че тия пичове си плащат за поздрави от тази жена, само за да се посмеят, а не за друго. Не знам.
Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.